Уважаеми колеги, откривам първото заседание на Етичната комисия към Общински съвет при община Якимово. Както знаете, комисията се утвърди на предишното заседание на Общинския съвет. Отсъства едно лице в комисията, Нанси Кирилова, но имаме вълшинство и заседанието може да започне. Първата точка, която ще разгледаме, това е какви са мотивите да се направи този етичен кодекс. И след това ще приемем етичния кодекс, който е изработен съвместно с мен, с председател на Общинския съвет. След това вие ще го имате вкъщи да го разгледате и на следващата сесия той ще бъде предложен на общинските съветници да се приеме. Значи, просто благодаря ви за присъствието. Ако имате нещо да допълните, ако не, да преминем към разглеждане на нещата. Преминавайте. Да, който е съгласен, може да се вдигне на ръка. Да. Мотивите, които са да се има във всяка община такава комисия и да се направи със следването. Приемането на етичния кодекс е наложително с оглед осигуряване на прозрачност, почтеност и високи професионални стандарти в дейността на общинските съветници. Основните причини, които се обуславят необходимостта от такъв документ, са следните. Повишаване на доверието на гражданите. Ясно разписаните етични норми ще допринесат за засилване на общественото доверие в работата на Общинския съвет. Следващата – превенция и конфликти на интересите. Кодексът ще служи като ръководство за общинските съветници при вземането на решения, за да се избегнат ситуациите на лична зависимост, които биха могли да компрометират тяхната безпристрастност. Значи, просто виждате, че това наистина е основата на работата на Общинския съвет. Гарантиране на прозрачност и отчетност, установяване на ясни етични принципи ще подпомогне ефективното и открито управление, като насърчи отговорността на общинските съветници към гражданите. Създаване на добра управленска практика. Кодексът ще диференцира основни ценности като почтеност, обективност на служебната етика, които са в основата на ефективното и демократичното местното самоуправление. Цели, които си поставяме с приемането на този етичен кодекс, са следните. Основната цел на приемането на етичния кодекс е той да допринесе за по-добро управление, да повиши ефективността на работата на Общинския съвет и да укрепи демократичните признаци и местното самоуправление. Финансовите и други средства, необходими за прилагането на новата уредба. Приемането на етичния кодекс от Общинския съвет не е свързано с изразходване на финансови и други средства от бюджета на общината или средствата от Европейския съюз. И общите положения, които ни касаят, това са същност на кодекса. Настоящия кодекс съдържа основните етични и морални норми. Този кодекс ще влезе в действие, след като ние го приемаме на следващата сесия на Общинския съвет при община Якимово. Най-важната точка, която член 3, която ще заложим, това е безпристрастност. Общинския съвет не може да има специално отношение или да отдава предимство на което и да било физическо или юридическо лице, разчитано от това, което дължи на всяко друго. Значи не може да правим разлика между наши, ваши, между роми, между българи, а трябва всички да ги гледаме под един кодекс. Да. Най-вече това, което аз ви предлагам и което трябва да, ето тук сме заложили, публичност. Трябва нещата, които ги разглеждаме, които са тук в момента, които се изнасят, трябва да ги изнасяме и публично. Трябва да се правят и сесиите, да поне един път, два пъти да са открити, да са пред хората, да знаят, че нещо са, то ние си работим и всичко, но просто да има една публичност. Това трябва да го направим. Общинският съветник при поддържане на връзка с избирателите си да насърчава открити обеми и идеи. Значи ние сме водещото. Аз съм ви казала, че Общинският съвет това е висшия орган на управление в една община.
Конфликт на интереси, личен интерес, всичко да е в реда на последователност, да няма мой и твой. Аз така го виждам. В случаите, когато общинския съветник има пряк или непряк личен интерес по въпроси, разглеждани от Общинския съвет Якимово и неговите комисии, но той следва да го обяви пред председателя на Общинския съвет Якимово. Съответно, председателя на комисията, преди провеждането и обсъждането и гласуването по тези въпроси. Значи, аз за това казах от 9 на Венци. Тая комисия, може би, е една от основните комисии. Винаги, ако има нещо, което не е както и сега, значи ние трябва да минем през нас. Да вземем становище, ако не може на тая сесия, която предстои, на другата да се внесе. И тогава ще има и една прозрачност. Така го виждам аз, а вие след това ще се кажете. Това е целта на тая комисия. Аз в началото малко така го приех така но после като видяхме тук и с председател на Общинския съвет, като разгледахме много неща и видяхме, че тя може би е водещата. Това е моето мнение. Конфликт на интереси вече. Гражданите, на които е само известно наличието на конфликт на интереси по отношение на Общинския съвет, могат да отправят писмено искане до Комисията по етика. Комисията е длъжна да разгледа случаи и да вземе отношение. Комисията има задължение при поискване от страна на гражданите да запази самоличността им в тайна, а не да се създават конфликти. Той е казал така, нали? Да, това, което в момента цари. Целта е да се свърши работа. Точно така. Не да упрекваш някой и да се кажеш, но той е казал, нали така, и ето се създава един конфликт, който дори аз виждам вече, че и в Народното събрание ще ме извинат и там нещата повече почнаха на лични неща, но няма значение. Общинския съвет, ние да се оправим тук при нас. Общинския съветник при изпълнение на своите функции следва да не допуска поведение или постъпки, които попадат под действието на наказателния кодекс. Това го знаем всички. Поведение на съветниците в залата. Заседанието на Общинския съвет Якимово, Общинския съветник няма право да говори по същество повече от един път по един и същи въпрос, освен ако не се налага да изясняване на изказване. Тук малко... Не, аз искам за нещо да го правя. Значи, все пак трябва, господин председател, да искаме думата. Защото става едно говорене, което... Някой път. Да, някой път не може да се разбере накрая какво решихме. Така, съветникът няма право да нарушава реда в залата. И санкции вече, да не стигаме до санкциите, отстраняване от залата до следващото гласуване на съветник, грубо възразяване, оскърбяващи съветници, нали, както сме от различни партии. Значи ние тук вече няма всичко от една партия. Да, ние в това отношение сме добре, ако правим. Така, то наистина е така. Но нали сме се събрали тук в името на една нещо в общината. Тук вече няма аз съм той. Така, контрола, правомощието на Комисията по етика, контрола за спазване на нормите от настоящия кодекс се осъществява от Комисията по етика. Комисията по етика по своя инициатива или решение на Общинския съвет проучва обстоятелствата при съмнение или признава за наличие на конфликт на интереси. Ние в другия рамки нямаме. Решението за налагане на дисциплинарно наказание се взема от Общинския съвет Якимово след предоставяне на убедителни доказателства, че е налице нарушаването на кодекса. И тук преди всеки общински съветник е длъжен да предприема всички необходими мерки, за да се съобрази с разпоредбите на настоящия кодекс. Отговорността за съхранението на информацията носи нашата комисия, етичната комисия. И тук, уважаеми колеги, трябва да се подпишеме. Ако имате нещо, с една дума мисля, че ви се изясниха нещата. Просто тежестта на етична комисия във всяко отношение трябва да е... Ние трябва да сме, поне ние, които сме тук от имата, да сме пример. Аз така го виждам. И да се съобразяваме. То не да мълчиме, но става въпрос, че винаги да сме... Така го виждам. Но всички трябва да се етични, не само нашата комисия и само ние такива.
Както и кмета, както и... Не, да, вие пише да влезете, ако някой има допадане срещу нас, нали? Да. Значи ние ще разглеждаме, значи ето както сега става. Да. Ето това е за точно за етичното. Да се премине към гласуване и господин за нас. Че сме съгласни с това. Да. Еми това са нещата, които касаят нас. Да. Така, ако имате нещо, ако не, да гласуваме. Така, моля се да имаме ръка. Така. И сега етичният кодекс. Етичният кодекс, който ще го приемем на следващата сесия, защото аз сега ще го нахвърля някои неща, но след това ще го преснимаме и ще го разгледате подробно. Ако искате на следващата преди сесията, пак ще го разгледаме и тогава ще го предложим на сайта един месец. Да, забравих това да кажа, че той се качва сега един месец, след като сме го приели, се качва на сайта на общината и след това трябва. Така че настоящият кодекс съдържа основни етични и морални норми и конкретизира стандартите на поведение на общинските съветници. Този кодекс, ето влиза в сила след неговото утвърждаване от Общинския съвет Якин. Значи сега, след днешното заседание, той ще бъде качен на сайта на общината. Един месец ще стои, вие ще имате свободата, аз ще ви го преснимам и ще ви дам да се обучете и тогава на следващата сесия ще се приеме. Ще се приеме, да. Така, общинските съветник притежава мандат, подчинен на закона и изпълнява своите задължения в съответствие с Конституцията, международните актове на Република България и законите на страната. При изпълнение на своите отговорности общинския съветник служи на обществения интерес, като с поведението и отношението си е длъжен да изгражда доверие между местната власт и граждани. Пред обществото отговаря с откритост, воля за своите решения, като предоставя аргументите, с които може да ги защити. Трябва да бъдем... Просто ви го предавам, да не чета, просто ви предавам нещата така, както трябва да... Тук има това е в закона. Да, но съобразено това за закона. Точно така, Венци. Така, трябва да сме... Да, точно така. Ние трябва да сме безпристрастни. Ние знаем на индустрия. Браво, колега. Благодаря. Така, публичност, както ви казах и в мотивите, трябва да има обществен дълг и личен интерес. Нали? Това е, за пример, трябва да сме във всяко отношение. Просто огледалото. Конфликт на интереси, ето в мотивите ви казах, имуществени интереси не трябва да имаме, не трябва да имаме за пример. Добре. В този смисъл ние сме го гласували, окей? Да. Приключваме, да? Не сме гласували. Още малко. Така, поведението на съветниците в залата, казах ви го. То просто мотивите и самия етичен кодекс са припокривани. Контрола ви казах, ето сега общинските съветници имат право на контрол. Всяко бедствие. По принцип е така, че няма да има смисъл от нас. Да. Добре. Всеки общински съветник е длъжен да предприеме всички необходими мерки, за да се съобрази с разпоредбите на настоящия кодекс. Отговорността носи етичната комисия. Значи, колеги, ние просто сме... Ние сме лицето на общинския съвет. Да. Това е. А тук етичният кодекс ще влезе в сила, казвам ви, след като бъде прият на общинския съвет. Просто ясно, точно и конкретно ви казах какво е целта на етичната комисия. Така, имате ли нещо, колеги, да допълните? Съгласни ли сте с това, което казах ви, ще бъде преснимано всичко и двете неща и мотивите и това и ще ви се раздаде. Обсъдете ги, ако имате нещо и искам да сме точни и да сме... И следващия месец ще да, точно така. Сега ще се качи на сайта, но все пак ви казвам, прочетете го преди. Ще го разгледаме да, и има нещо, може да се допълни на сайта и да се допълни. Ако трябва пак ще се съберем комисията. Точно така. Еми това е, момчета. Ако нямате нищо напротив, ако нямате да допълните, моля да гласуваме самия етичен кодекс да бъде прият на нашето заседание, не от общинския съвет от нас. Така че, моля, който е съгласен с вдигане на ръка. Момчета, мисля, че благодаря ви за
присъствието, благодарили, че се отнесете компетентно към поставените неща на етичната комисия и предполагам, че в останалото време не е малко, което остава, ще се стараем да изпълняваме нещата, които трябва.